Добър ден, колеги! Добър ден. Обявявам началото на конкурс за заемане на длъжността директор на Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна. Камерата работи ли? Благодаря ти. Допуснати до конкурса кандидати са Румяна Николаева Петрова. Един кандидат има. Така. Моля, повикайте кандидата, за да го запознаем с заповедта на министъра. Добър ден, заповядайте. Колеги, заповед РД 9К 388 от 26 август 2025 година Министерството на културата на основание член 94 и член 95 от Кодекса на труда във връзка с съответния член от закона за закрила на развитие на културата и наредба от 14 и 6 месец 2007 година за провеждане на конкурсите за директори на държавните културни институции, заповед с дата 28 април 2025 година за обявяване на конкурс за длъжността директор на Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна. Протокол на комисията по допускане на кандидатите до конкурса е 18 август 2025 година. Нареждам: назначавам комисия за провеждане на конкурс за длъжността директор на Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна в състав: председател професор Свилен Райчев, заместник ректор на Национална музикална академия София. Членове: доцент доктор Жан Пехливанов, ректор на АМТИ Пловдив; доцент Людмил Драганов, заместник декан на факултет изящни изкуства на Художествената академия; доцент доктор Екатерина Кънчева, директор на дирекция СИХО; Стефка Славчева, главен юрисконсулт на дирекцията; Любомира Захарева я няма, така че Таня Калева, главен експерт на дирекция; Цанка Желева, представител на Обществения съвет на НУИ Варна; Станислава Георгиева, представител на Община Варна; секретар Ралица Базайтова, главен експерт на дирекция СИХО. Съответната комисия е със задача да определи продължителността и да проведе конкурсна процедура с кандидатите, допуснати до конкурса в съответствие с обявата на Министерството на културата, да разгледа представените от кандидатите документи и концепция за развитие на Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна, да проведе събеседване с кандидатите, допуснати до конкурса, да оцени професионалната подготовка и другите качества, необходими за заемане на длъжността на кандидатите, допуснати до конкурса в съответствие с приложение 15 към закона за провеждане на конкурсите за директори на държавните и културни институти, да класира кандидатите, както за успешно издържал конкурса се счита кандидат, който е събрал не по-малко от 2/3 от максималния брой точки по оценъчните карти по член 11, алинея 4. За членовете на комисията, които не са в трудово или служебно правоотношение, да се изплатят съответни възнаграждения. Конкурсът да се проведе на 26 август 2025 година от 12 часа в сградата на Министерството на културата. Контрола по изпълнение на заповедта се възлага на заместник министър Георги Султанов. Това е заповедта на министъра. Всъщност, допусната до конкурса кандидат е Румяна Николаева Петрова. След като запознахме с заповедта, ще ви помоля да изчакате малко, ние ще ви повикаме. Благодаря ви.
Така. Колеги, съвсем накратко ще ви запозная с медицинските. То не е лошо и да медицинско да се представи, защото в това се убеждаваме, че кандидата е в подходящо здравословно състояние. Така. По заявлението, което е подала госпожа Румяна Николаева Петрова, място на раждане град Варна, по ЕГН-то е родена 70-та година, постоянен адрес град Варна, завършила е антипрофесор Асен Диамандиев Пловдив, там има, от което има докторска степен по музикознание и музикално изкуство. В 23-та година придобила образователната научна степен доктор. Завършила е университет Претория, Южна Африка. Има магистърска степен по изпълнителско изкуство от 1998 година. Има магистърска степен от ВМПИ град Пловдив, магистърска степен по музикална педагогика. Това е пак Анти, старото име на Анти. Да, старото име на Анти. Точно така. Но когато е дипломирана, името така се казва, да, разбира се. Всичките дипломи са представени, затова е толкова голям изписъка. Удостоверения, квалификационни кредити. Мисля, че това... Ако някой желае, може после да разгледа цялата папка. Разбира се. Само да добавя, че от 2019 година до момента тя е директор на Национално училище по изкуства Добри Христов, град Варна, така че има и необходимия опит. От 2008 година е учител, от 2008 главен експерт, финансист, учител и така нататък. Има определени квалификации за това, за да се яви на този конкурс. Мисля, че няма нужда да чета абсолютно всичко. Тоест, ако спечели конкурса, тя ще бъде за втори мандат. Тоест, сега, трябва да отворим нейната концепция. Нейната концепция, която ще я преснимаме и ще я раздадем на всички кандидати. Николаева Петрова. Румяна Николаева Петрова. Когато трябва да отвориш нещо. Ти дали са еднакви? Ако са две, ще преснимаме по-малко. Две са, да. Да, две са. Значи... Едната ще преснимаме. Едната ще си наложи да извадим... Не, едностранно е. Не, това ще трябва да извадим. За да може да се снима. Да. Едната ще извадим. Да. Колеги, докато преснимаме концепцията, за да раздадем на всички членове, моля, колега, извинявайте, спрете камерата. Значи, колеги, да се запознаем с концепцията за развитие на Национално училище по изкуствата, Добри Христов Варна, от доктор Румяна Николаева Петрова, кандидат за директор, мандат 25-29 година. Трябва да определим някакво време за запознаване. 15, максимум 20 минути, колеги. Благодаря.
Колеги, ще се ориентираме ли към приключване? Може момент само. Да, още 1-2 минути да изчакаме. Чакай, че малък е Джо. Малък е Джо, няма да мога да се подгоним. Ако сме готови, може да поканим кандидата. Да, колеги, готови ли сме? Да поканим кандидата. Само в началото тя не имаше квалификации, като беше карала като курс, защото не ги почетахме. Да, тя доста, ако искате ще ви ги прочита. Ако искате цялото... Толкова да се знае, защото има 2 точки в началото, които... Тя е доктор. Тя... Била е директор. Значи, момент, тя има доста богата художествена дейност. Доктор съответства и на първа от учителските клас квалификации. Те карат други курсове там. Да, точно така. Пето, 10-то. Има ги. Квалификационен кредит, удостоверение, разрешение, какво става. И е била директор. Да. За първите стотики. Но нови пътища в музикалната теория, град Варна, 24 сертификат, въвеждане на иновации в учебния процес чрез използване на платформи, Варна, 2 квалификационни кредита, удостоверение, Доктор е бонус. Доктор е бонус, освен това тя е била виолистка по принцип. Доколко? Тя е госпожа Виола. Тя е госпожа Виола. Струен квартет Форте, Бруклин, Нью-Йорк, виолист. Активна концертна дейност Нью-Йорк, Нью-Джерси, Конектикът, Вашингтон, оркестрант, симфонична концертна дейност в Южна Африка, Кейптаун, Претория и така нататък. Доста... Нека да се знае, ако се каже. Да, разбира се. Поканим. Да, поканете кандидатката, да. Абсолютно сте прав, доцент Пехливан, защото концертната дейност все пак... Здравейте! Ако ми позволите да ви представя още няколко неща, които илюстрират някои точки в концепцията. Комисията се запозна с вашата концепция. Добре. Това са флаери от миналогодишния и тазгодишния фестивал на изкуствата, които провеждаме в нашето училище с около 25 събития от февруари до юни. Така че ако представлявате интерес, може да ги разгледате. И също така имаше изискване за точен план за първата година, като този план се изготвя обичайно през лятото. В момента е изготвен като проект и затова съм дала план за следващата учебна година. Също така, ако представлява интерес, е моят доклад за 2024 по Закона за закрила на културата, как нашето училище е изпълнило точките по този закон. Ако могат да бъдат по някакъв начин релевантни към... Това е ваш доклад към заместник министъра, какво сте изпълнили, какво е направено, Точно така. И план за дейността. Да.
ако бъдете одобрена, евентуално за първата година. За първата година, тъй като в училищното образование работиме на учебна година, даже не толкова на календарна. Макар че фискално работиме в календарните години, но все пак. Учениците ги приемаме от септември до юни. Да, ами вие всъщност започнате вашата презентация на концепцията, с която не се запознахме, с това допълнение, че сте подготвили и план за дейността на училището през настъпващата учебна година. Точно така. Ако ми позволите, и в концепцията много дебело съм подчертала на вероятно няколко места, с риск да бъда досадна. Най-стратегическата ни цел, смятам, че на всички училища трябва да бъде подобряване качеството на образованието. За мен, начина да постигнем това, всъщност ние имаме един много добър инструмент в училищата по изкуствата, защото имаме изпит за проверка на способностите. И ако можем да си подбираме много удачно кандидатите по време на тези изпити, ние можем наистина да работим с много качествени деца, с които да постигнем тези изключително високи резултати. Това ще бъде, ако бъда одобрена, това ще бъде за мен втори мандат на тази позиция. Когато започнах през 2019, аз си поставих за цел да увелича не толкова приема, защото той не може много да бъде увеличен. Ние сме в една сграда паметник на културата и сме притиснати от капацитета на залите. Но исках да увелича броя на кандидатите за прием, защото това ще ни гарантира по-добър подбор при истински качествено проведен конкурс. Затова моята първа стъпка беше да увелича много творческата дейност на училището, защото по този начин аз го поставям на много видимо място в града. Също така, не само самите концерти, изложби и танцови спектакли, но и пиара, който ги съпровожда, дори и под формата на това всичко това да се вкарва в YouTube канал, в който да се вижда от много хора. Тоест, училището ни стана изключително видимо за общността, благодарение на тази много увеличена творческа дейност. Ако допреди това имаше един много важен концерт на Деня на патронния празник на училището, сега ние правим на практика два фестивала, един по-малък през есента и един доста дълъг през пролетта и лятото. Защото имаме 29 специалности в нашето училище. И те не могат да бъдат побрани в един концерт или в един спектакъл или в една изложба. Наистина тези 29 специалности си изискват своята сцена, своята изложбена зала, своя спектакъл, за да могат да бъдат показани. Децата, които творят в нашето училище, са изключителни. Учителите ми също са изключителни. И благодарение на тези увеличени концерти, смятам, че това е основната причина да има толкова засилен интерес към нашето училище. Ако преди имало едно дете за едно място или две деца за едно място, сега стигаме до 5 деца за едно място, което позволява да приемем наистина качествени ученици. През последните 3 години моето училище е на първо място, подчертавам, на първо място по национално външно оценяване по български език в град Варна и там на 16-17 в страната. Защото който се занимава с изкуство и който е добър в изкуството, той може да бъде добър в абсолютно всичко. Изкуството ни учи на това да се фокусираме дълго време вниманието върху една дейност, а това подпомага, това създава умения за учене. И това те прави качествен, добър ученик в всяка една дисциплина. Затова смятам, че нашите училища по изкуствата трябва да бъдат елитни училища и трябва да показват на всички останали колко много ползи има заниманията с изкуство. Така че мисията е, освен да създаваме изключителни ученици в нашите училища, също така и да покажем на обществото колко е ценна културата и изкуството. Да, това е прекрасно, защото толкова много изяви, които вие представяте, ние музикантите малко си мълчим за тези неща. Факт. Това е факт, но не бива. Така че поздравявам ви за активността и че трябва да си покажете това, което сте свършили, просто да го кажете, защото
За да може да го оценят и публиката и мислите, няма, разбира се, че е така. Ако мога да продължа това разсъждение, колкото повече ученици, колкото повече кандидати за ученици има, толкова по-качествен прием извършваме. Колкото по-качествен прием, толкова дори учителите са по-мотивирани да преподават на тези деца. Когато децата знаят, че са влезли трудно и с голямо усилие, много повече са мотивирани да учат и да творят в изкуството, което са избрали. Техните постижения на концертите, които продуцирам с новите деца, са още по-високи. Това още повече мотивира общността и семействата да предпочитат нашето училище като място, в което да се обучава тяхното дете. Така че смятам, че творческите изяви са един от ключовите моменти за това да си създаваме много кандидати за прием и да поддържаме един елитен състав от кадри в училищата по изкуство. Да, благодаря ви. Всъщност, то не може би като въпрос да прозвучи. Как се справяте с... Вие сте описали за материалната база, за спортната зала, която искате да правите. Знам, че е трудно. Паметник на културата, училището с инструмент. Явно е още по-трудно. Да, разбира се, че още по-трудно. В момента са към 800 деца. Да, с инструментариума, особено за по-малките. Имаме инструменти, които даваме на децата, безвъзмездно, като те трябва да се погрижат за материали. Това е ясно. Дори имаме контрабаси, които да даваме на децата, когато се налага, защото това е един инструмент, който трябва или да свириш в училище, или да си го имаш вкъщи. Гледам да придобивам нови инструменти във всеки един удобен момент. Обикновено това е към края на годината, когато вече знаем с какво разполагаме и през месец ноември тогава се закупуват повечето инструменти в нашите. И когато дойде бюджета, всъщност, има някои закъснения понякога. Честно казано, от моята гледна точка, смятам, че с финансово-счетоводни дейности в Министерството на културата имаме прекрасни отношения и нямаме от какво да се оплакваме. Когато всичко си го искаме на време, обикновено всички неща ни се случват. Така че в това отношение просто трябва много планиране. Една основна част от дейността на директора е планирането. Смятам, че това е ключово за успеха. Добре, казахте 29 специалности. Има ли приоритетни специалности или... Мисълта ми, за да се довърши въпроса, защото това по старото му име беше музикално училище Варна. Не, вече. Вече не. Тоест... Имам, разбира се, музикалните специалности. Те запълват около един клас и 1/3 от децата. Имам танцовите специалности са по една група, защото според организацията на дейности там трябва да са минимум 8 деца. Така че двете танцови изкуства, класически танц и български танци съставляват две групи по 8 деца. И имам една изцяло паралелка с визуални изкуства, където там е рекламната графика и изящните изкуства. Така че може да се каже, че музикантите преобладават, но не чак толкова много. Паралелка и 1/3 са музикантите, 2/3 са танцорите и 1/3 са и цяла паралелка са художниците. Това са ми 3 паралелки, защото потенциал има да направим сигурно още една паралелка минимум, но сградата не ме позволява. Тъй като има, извинявайте, последния въпрос ще ви задам, естествено колегите могат да ви задават също въпроси. Специално за музикалните инструменти говорих, конкретно питам за оркестровите специалности, как се справяте, защото има недостиг, особено на духови инструменти. Точно така. Затова в последните 2 или 3 години наистина стремим се да увеличим бройките, също вкарването на определени специалности още от първи клас, както например тромпет вкарахме от първи клас. Това спомага, защото ако децата влязат и започнат още от първи клас да се занимават с това, много по-логично е да продължат по този начин.
При оркестровите специалности наблюдаваме наистина устойчивост. Мога да кажа, че голяма част от колегите ми са така и по-млади колеги. По-младите колеги, различното между по-младите и по-възрастните е, че по-младите колеги са активни на сцената. От така по-възрастното поколение, като че ли имаше разделение на учители и на изпълнители, докато това беше по-стария профил на музиканта, докато сега няма разделение. Всеки прави всичко. И децата, когато виждат техния преподавател активен на сцената, много по-вероятно е да се влюбят в професията, в инструмента, в специалността. Иначе как приемаме? Понеже има много кандидати, за всяка специалност има много кандидати, аз мога да си позволя да приемам по оркестрова партитура. Да. Във всяка една година, флейта, обой, кларинет, фагот. Тоест има така нареченото пренасочване от един инструмент в друг. Да, има деца, които влизат по второ. Практика? Има деца, които влизат по второ желание, да. Има и такава практика, но за първи клас то още не се знае, тъй като изпита е по солфеж, приемния изпит. И те все още на нищо не са свирили, но всичко има интересно. Правиме ден на отворените врати, в който децата влизат в училище. Това е едно направо вълшебно събитие. Влизат в училище и във всяка стая, стаите са отворени, във всяка стая има по един учител с малки детски инструменти. И училището е като един огромен магазин за играчки. Децата влизат и могат да пробват, могат да пипат, могат да питат, учителя им дава, показва им какво да правят. И те така обикалят, разхождат се из цялото училище. Наистина това е едно вълшебно събитие за музикантите. Същото правим за художниците в 5-ти клас, защото приема за художници е в 5-ти клас. Качваме ги горе в ателиетата. Те са в подпокривното пространство, което е скосено, много артистично, много красиво. Цялото ми училище е с окачени картини на предишни випуски, които са оставили техните дипломни работи. Който е влизал в училището, ще го потвърди, че наистина има страхотен облик. И още като влезеш, усещаш, че влизаш в много специално място. Да. Колеги, въпроси към кандидатка? И те нещата са ясни горе. Да, мисля, че са ясни. Аз мога да споделя, че и НЕМЯ, София и Янки работим добре в това училище, ходим по комисии, по следващи изпити и сме наясно, че нещата върват там. И това е много добре, което сега ще да кажа, но вие го казахте за примерно по партитура, което е много важно, да няма 12 китари, примерно, и нищо друго, или 11 флейти. Това сме говорили, че един по-късен етап действително има пренасочване. Тъй като родителите, които са колеги, те знаят. Има много родители, които са маниачени, амбициозни до някъде. И някой трябва да им каже, как, кой е печелившия, кой е правилният ход за развитието на това и те. Това е хубаво. Аз може би искам да попитам, понеже тук много кутийки, които трябва да попълним. Добре. Все пак да бъде реално. Има един въпрос тук за едни международни проекти. Аз знам, че е много трудно. Това и висшето образование е трудно. Там е средното образование. Тези международни проекти. Международните проекти, в момента тъкмо приключихме дейността по Еразъм Плюс. Той е за преподаватели, нали така? Той е за преподаватели, точно така. И остава той трябва да бъде отчетен до края на януари. Но дейностите сме ги приключили, просто трябва да бъде отчетен, такова се изисква. И след като отчетем и бъдем одобрени, че успешно сме учели, имаме вече няколко училища, с които вече с ученици и с размяна на концерти и на проекти. Иначе в предишните проектни периоди по Коменски правихме много удачни с 10 училища, 10 визити. Вълшебно е това за децата. Наистина е. И ги сплотява, и ги мотивира. Много е хубаво с ученици да се пътува по тези проекти. Така че работим. Имам специален учител, който се занимава изцяло не изцяло, в допълнение към неговата учителска преподавателска работа. Има и норма за това, за да лови, както се казва, проекти. Така че работя по това. Знам, че е важно. А при вас има ли оркестър? Струнен, духов или... При нас... сега тук е любимата ми тема. Имам детски струнен оркестър от 1 до 4 клас, които като седнат на столчетата и краката им така са във въздуха, обаче свират. Както са си по оркестрова партитура на 4 партии, дори и контрабас, защото имам контрабас в 1 клас.
Имам междинен оркестър, който е от 5 до 8 клас, също струнен. Там имам и такъв духов оркестър. Освен това, за да мога да ви го разкажа. И плюс това само 20 страници имах право. Освен това имам симфоничен оркестър, който започва от 9 клас нагоре. Те правят всеки месец концерти. Много са активни. Даже са носител на награда Варна за активна концертна дейност. Всеки месец концерти? Да. Симфоничен концерт учиш? Симфоничен концерт. Това е много браво. Но те не са само симфонични, то е микс от симфонична изява, с различни програми, разбира се. С различни програми, точно така. Освен това имам камерен оркестър, който е елитен струнен камерен оркестър, и освен това имам и голям духов оркестър, които доста често на всички събития можете да потвърдите, че те са присъствие, голямо присъствие. Това ми беше следващия въпрос, връзката с общината, как е осъществява? Вижте, аз до 2018 година бях и служител на община Варна, дирекция култура. Участвах в програмирането на Международния музикален фестивал Варненско лято. Но след това, когато вече се кандидатирах за тази позиция, трябваше да напусна общината, защото нямам право да работя на места като директор. Ясни са ви механизмите в общината. Ясни са ми механизмите. С колегите от община Варна, специално дирекция култура, работим прекрасно. С тяхна помощ през 2009 създадахме една много добра програма. Казва се "Музикалните приказки на госпожа Виола". Госпожа Виола съм аз, тъй като съм виолист. Тези концерти са за деца с родители, около час някъде дълга програмата. Най-различни неща се случват, но гръбнака е един симфоничен оркестър, игра с публиката, излизат най-различни малки деца отпред, които правят някакви неща. Това се заснема по Българската национална телевизия и се излъчва. Даже последно ме помолиха да подпиша, че им давам за правата за безлимитно излъчване. Така че това нещо може би някой да е попадал по телевизията. Казва се "Приказките на госпожа Виола". Така че това е с подкрепата на община Варна. Те ни помагат, като заплащат найма на залата и след това прибират приходите от билетите. Така че всички сме на печала. Имате билети регистрирани по закон, както трябва? Да. С юридическо лице? Явно общината го урежда. Длъжна съм да попита. Точно така. Аз искам само да ви допълня, ако някой път имате щастието да сте във Варна, когато те Добри Христов имат изложба на третия етаж, примерно, на Градска художествена галерия. Там само най-добрите изложби са с такава висока посещаемост. Абсолютно целият град е. А на концертите им в фестивален комплекс, може би това са едни от най-пълните концерти. Сега бях на един летен техен, който правят във двора на училището. И аз точно те имат изключителни проекти, които са крос проекти. Музикални, покриват, една изключително разнообразна и страшно динамично, хубаво конструирана програма и лично аз винаги каня дори на наши събития, които са официални на общината, да има присъствие на сцена от музикално училище. Просто нивото наистина е изключително променено. Аз самата съм завършила художествена гимназия. Тогава не бяха художниците там, бяха на друго място и мога да ви кажа, че сравнявайки в годините развитието, последните 3 години са наистина едно много високо професионално ниво на абсолютно всички, които излизат, специално за визуални изкуства. Благодаря ви. Колеги, повече въпроси, мисля, че... Ако ми позволите, в допълнение на това, което казвате, за мен е важно. Един от моите предшественици на директорската позиция така ми завеща неговата идея, че много му се иска да има повече комуникация между музиканти и художници, защото има тенденция изкуствата да се капсуловат и да не си комуникират. Да ви кажа честно, ми се виждаше като мисия невъзможна, но сега много ме радва, че на изложбите виждам много музиканти, които идват за откриване на изложба, а на концертите виждам много художници, които идват да подкрепят своите съученици. Така че
Тя самата идея за да се създадат училища по изкуствата по този начин през 2004 година е тази идея. Ние сме първото национално училище по изкуствата. Наистина е добра тази идея и наистина е работеща, защото да бъде много изкуство под един покрив е полезно за всички. Все хубави неща, може да взема. Аз съм говорил с тяхната филхармония. Как се води? Опера Варна ли е? Филхармония Варна ли е? Там с театрално-музикански продуцентски център. Съм говорил те с много впечатление. Те правят мюзикали и ползват деца от музикално училище. Детската опера. Географската карта, която е в Министерството, там позволява да се развие нещо по-нагоре. Да, имаме прекрасни отношения с ТМПЦ, Театрално-музикански продуцентски център. Винаги правим, всяка година правим концерт на солисти с техния оркестър. Те ни помагат да поставиме наши мюзикали, наши балетни спектакли, други наши неща на същия принцип. Предоставят ни залата, а те продават билети, така че по този начин. Тоест и с тях имате добра комуникация и сътрудничество. С Радио Варна имам чудесна комуникация, така често ползваме техни зали, често записваме при тях, когато имаме нужда от такава услуга. За всяко едно наше събитие, когато аз ги съвестявам, те ни канят на разговор, така че да пропагандират нашето изкуство, нашите събития. Смятам, че през годините сме постигнали, не само аз, моите предшественици също, но това е един добър пример как трябва да се работи и как институциите помежду си да работят. Да, благодаря ви. Благодаря ви аз. Всичко добро. Ами колеги, остава да попълним оценъчната карта. Тя подписа или тези са в коридора? Да, другите са прочни. Сега подписва един за всичките има части. Да, точно. Тук ще получихме, затова не може да се придвижи. На тези Добре, трябва да ги притопред. Когато са готови, ще дойде да съберат. Да.
сме готови. И готови сме ви. Само да извикам ли Гагари? Да. Колеги, трябва да изчакаме сега да изготвят протокола и да го подпишем. Може би 10 минути, може би. Чуваме, може би идва. Да, готови сме. Благодаря. Само това ли ще вземем като вземем? Добре. Благодаря. Една комисия може да се сравнява и да... Да. По-лесно е. Да. Е по-лесно вече. По-лесно е те, когато се да. Кой на друго? Така е. Една комисията може да се сравни. Хубаво да бъде чисто една. Точно така. Има логика с това. Може би камерата. Колега, камерата. Комисията? Благодаря. Може да включите камерата. Колеги, протокол от заседание на Комисията за провеждане на конкурс на длъжността директор на Национално училище по изкуствата, НАВИК, Добри Христов, Варна. Днес, 26 август 2025 година, в Министерството на културата в изпълнение на заповедта на министъра за обявяване на конкурс за длъжността директор на Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна, протокол на Комисията по допускане на кандидатите до конкурса от 18.8.25 година и заповедта на министъра се проведе конкурс за заемане на длъжността директор на Националното училище по изкуствата Добри Христов, Варна. Конкурсът се проведе в съответната комисия, назначена също от министъра, и конкурсът се проведе по определение от заповедта на министъра по обявен начин за провеждане, а именно чрез разглеждане на представените от кандидатите документи и концепция за развитие на Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна и събеседване. Съгласно протоколът от 18 август, комисията по допускане, назначена с заповедта на министъра до участие в конкурса, е допуснат един кандидат, Румяна Николаева Петрова. Председателя на комисията, професор Свилен Райчев, запозна членовете на комисията с биографията на кандидата, а членовете всеки по-отделно се запозна с представената концепция. Оценката на професионалните качества, концепцията, представените документи и проведеното събеседване бе извършено по критерии, отразени в оценъчната карта с приложение номер 15 за провеждане на конкурси за директори на държавните културни институции. За успешно издържал конкурса се считат кандидат, който е събрал не по-малко от 2/3 от максималния брой точки по оценъчната карта. Тоест, от 512 максимални точки трябва да има минимум 342. Въз основа на оценките, поставени от членовете на конкурсната комисия, резултата на кандидата ще разбере всеки член на комисията, когато подписва протокола. Конкурсната комисия предлага класирания кандидат на длъжността директор на Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна, Румяна Николаева Петрова, да се сключи споразумение по член еди кой си във връзка с член 96 от Кодекса на труда. С оглед на получения брой точки, комисията класира като успешно издържал конкурса Румяна Николаева Петрова. Предоставям на всеки член от комисията да подпише протокол. Благодаря.
Кандидатът ще бъде уведомен, след като министъра потвърди протокола. Нали така беше? Тридневен срок, да. Не потвърди, а одобри, може би. Утвърди, да. Благодаря. Колеги, благодаря ви за ползотворната работа. Много благодарим. Благодарим на всички. Благодарим на всички. Вече кандидатът ще бъде уведомен. Може ли записа? Да. Колега, ако обичате.